Ден Видео представя Джордж Риверо. Едуард Албърт. Бренда Бейк. И Майк Конърс във филма Юмручен боец. Участват още Саймън Ендрю, Матиас Хюс и други. Заповядай, следващият. Ти-Джей Тандърбърт. Ти-Джей Тандърбърт. Заплата за две седмици. Заповядай. Подпиши тук. Благодаря. Следващият име. Сценарий Макс Блум. Две към едно. Три към едно. Три към едно. Оператор Ханс Бурман. Музика Емилио Каудере. Няма начин, приятел. Здрасти, Ерни. Как си, Боб? Всичко е наред. Режисьор Франк Зунига. Разкарайте го от тук. Страхотно беше, чудесно се справи. Още някой? Хайде, сядай тук. Залозите са страхотни. Два бона. Наречи ти ще повече късмет от последния. Не си насилвай късмета. Лаквей педал. Дай да приключваме с това. Къде си правил мускули? Като си се борил с прасета ли? Ще ти струша ръката. Готови ли сте? Готови ли сте? Давай! Добре ли си? Излекувай си ръката. Ти ме изложи тази вечер. Не ти трябваше помощта ми. Да опитам още веднъж. Сега? Не, благодаря. Това ми стига. Това беше страхотно, Ти Джей. Направо страхотно. Наистина си силен. Наистина си много силен. Чух, че търсят хора в Калифорния. Интересува ли те? Откажи си, приятел. Дръпни се, моля те.
Тази вечер ти ме унижи пред моите приятели. Приемам това като лична обида. Преглътни. Победи ме, вземи парите, посрами ме. Искаш просто така да си тръгнеш? Просто така? Не и днес, Лайнар, такъв. Не и днес. Гадина. Добре, мир, братко. Да забравим за това. Райно Райнхард, който уби приятелите на ринга преди 2 години, сега се боксира в Розарио, Сантьяго, близо до Боливия. Мислих, че ще искаш да знаеш това. Сире се там. Трябва само да поразпиташ наоколо. Ще го намериш. Няма страшно, това е най-лесното нещо на света. Само спокойно играваш, що можеш. Виждаш ли? Страшно лесно е. Добре, дай още една да видим. Гледай сега. Не се вълнувай, само спокойно, спокойно. Сложи си пръста тук. Сложи си пръста тук. Спокойно. Извинете, да знаете къде мога да намеря Райно Райнхард? Кой? Райно Райнхард. А, да, тренировъчната зала зад ъгъла. Хайде, Кинг. Точно така. Хайде, Кинг. Точно така. Хайде, Кинг. Чудесно, съвършено. Вие ли сте му менеджер? Да. Добре изглежда, нали? Тренирате ли и Райно? Аз съм съперника му. Можеш ли да ми уредиш бой с Райно? Да. Но първо трябва да се биеш с Кинг. Бой с голи умруци. Тази вечер. Интересува ли те? Какви са залозите? Ти ще кажеш. Давам ти 2-1. Ще пратя някой да ти съобщи кога и къде. Между другото, как ти е името? Ти-Джей Тандербърд. Ух!
Хайде, момче, точно така. Добре, добре. Много благодаря. Допитаме безплатно. Знам, че можеш да го направиш. Извинете, тази вечер. Тази вечер? Чудесно. Да се върнем към бизнеса. Знам, че можеш да го направиш. Видя, че момчето го направи. И ти ще можеш. Знам, че с възрастта рефлексите ослабват, но ще се справиш. Ей, как върви играта? Здрасти, Панчи, как си? Добре, добре. Верно ли е, че тази вечер ще има матч? Точно така. И кой ще се бие? Някакъв нов. Нарича се Ти-Джей Тъндърбърд. Ти-Джей Тъндърбърд? Струва ли нещо? Не знам. Не знаеш. Приемеш ли залози? Кажи колко. Само пари в брой. Разбира се. Никакви чекове. Разбира се, кажи какво става. Какви са залозите? Още няма залози. Няма залози. Ей, знаеш ли, че... Махни това смърдливо псе от тук. Престани. Махай се. Ама кучето твое ли е? Мога ли да седна? Това е работа. Хубаво животно. Не съм те виждал тук. Не си. Не. Ей! Чу ли за мача тая вечер? Да. Ще ходиш ли? Възможно е. Залагал ли си до сега на мач? Какво имаш предвид? Чувало ли си нещо за Кинг? Не. Нека ти кажа нещо, защото аз го познавам много добре. Липсва му опит, липсва опит. А виждал ли си Тъндърбърд? Страхотен е, истински звяр. Истински звяр, ти казвам. Как каза му името? Тъндърбърд. Ти-Джей Тъндърбърд. Познаваш ли го? А? Да го познавам и още как. Мой личен приятел е. Викаме му Бобъра. Виждал ли си го да се бие? Невероятен е. Звяр. Истински звяр. А ако имах стотачка, сам бих заложил на него. Но като те видях, си викам, новак в града, без приятели, с куче, и си казах, че можеш да поискаш да заложиш. Залозите вървят добре. 2-1, какво ще кажеш? Добре. Какво мислиш за 100 долара, да речем? Не, исках да кажа 200 долара. Какво мислиш? Да вдигне малко, а? Дадено. Да? Чудесно. Как се казваш? Викай ми Чарли. Чарли? Аз съм Арон Моузес. Но моите приятели ми викат Панчи. Няма нищо. Значи 2-1, нали? 100 долара. 200 долара, нали? 200 долара, нали? Добре, добре. Ще се видим до вечера. Какво значи не? Изпускаш си късмета. I'm
Той е страхотен, казвам ви, истински звяр. Страхотен е. Истински звяр, ви казвам. Raise your arm. Okay. Hey, Trinidad, how's your leg? Okay, $2,500. Close the bets. Прекратяваме залози. Добре. Това там е твоят ъгъл. Прекратете залозите. Прекратете залозите. Тази вечер ще видим Кинг и Ти Джей Тъндърбърд в имручен бой. Всички знаете правилата. Никакво ритане, хапане, никакви удари под пояса. Два тайм-аута. Борба до край. До победа. Победителят ще получи възможността да се бие с Райно Райнхард. В големият матч. Ти си следващият. Надявам се да победиш. Имам нужда от разгряване. Добре, добре. Бийте се достойно. И нека най-добрият победи. Yeah.
Хайде! Хайде! Печалбата ти? 5000 долара. Много внушително представление, приятел. Не беше представление. С теб и с Райно на моя страна можем да постигнем доста. Ще се погрижа много добре за теб. Съжалявам. Не се интересувам. Хайде, приятели, ако е въпрос за цената... Дойдох далеч, за да се бия с Райно. Това е единствената цена, която ме интересува. Тогава ще ти направя едно предложение. Ако ти заложиш, да речем, 5000 долара, аз ще заложа 4. Не, 5 към 1. Тук това са много пари, господин. Човек не трябва да залага повече... Повече отколкото е готов да изгуби. Никога не губя. Тогава се разбрахме. От кога чакам да се срещна с теб? Надявам се, че няма да те разочаровам. Ще се обаждам. Господин Тъндърбърд, той е добър. Беше много щедро от ваша страна да му предложите 5 към 1. Имам голямо доверие в моя господин Райнхард. Сигурен съм, че и на мен ще ми дадете същите шансове. Както искаш, Морено. 20 000 долара? 5 към 1? Това прави вашия залог 100 000. Харесва ли ви? Харесва ми. Наистина ме направи на глупак. Нямаше нужда от твоята помощ. Не, не. Ей, не се сърдиш, нали? Не се сърди. Ние сме страхотен отбор, нали? Ние? Да, помисли си, че ще ми благодари за това, че ти помогна с залозите. Струваше ми доста скъпо. Заяждаш ли се с мен? Мисли каквото искаш, но ме изслушай. Няма да победиш Райно толкова лесно, колкото той е младок. Райно никога не е бил побеждаван. С моя помощ мисля, че имаш шанс. С твоя помощ? Да. Имаш ли треньор? Менеджер? Не. Виждаш ли, аз имам малка хасиенда до пътя. Ако няма къде да живееш, добре си ми дошъл. Не, благодаря. Ей, искаш да си независим, а? Добре, но ти трябва някой, който да те вкара във форма за мача. Панчи, много си дързък. Това ми харесва. Държ го далеч от Квазимодо, той ми лови мухите. Ако искаш да се измиеш, тук има чешма. Благодаря. Каквото иски си мисли, но ако разчиташ на моите контакти, всичко ще бъде наред. След боя с Райно ще станеш известен тук. Мислих си, има един тип в Лас Палмас.
Можем да изкараме добри пари от боя с него. И още един в Кучамамба. А след него всичко мога да уредя. Да речем за 10%. Но по-късно ще обсъдим подробностите. След Райно приключвам. Знаеш ли, хората идват тук и остават. Това е нещо като лош навик, от който не можеш да се отървеш. Ами Венс? Той се занимава с нещо като внос-износ. Изнася наркотици, животни, внася автомати и УЗИ. И двете коли са класика. Части от едната оправят другата. Сега не са в движение, но мога да ги оправя. Слушай, забелязах наградите ти вътре. Бил си боксер, нали? Вече приключих с това. Заради крака ли? Да. Да. Състезавах се за... за шампионската титла. И един мафиот ми предложи да падна. Представиш ли си за шампионската титла? И след като спечелих, той изпрати няколко от горилите си. Те се поувлякоха. Не е голяма работа. Но се свиква. Опитвал ли си да тренираш състезатели за титлата? Аз ли? Не. Но всичко го имам планирано в главата си. Какво ще кажеш да сключим споразумение? Моля? Какво ще кажеш да сключим споразумение? Разбира се. Разбира се, съгласен съм. Каквото трябва. Каквото трябва. Какво правиш? Ти тренираш. И ти също. Този световен шампионат, това е нещо, което никога няма да забравя. Нещо, което никой не може да ми отнеме. Бях добър танцор, като Фред Астър. Бях направо страхотен. Обикаляш от място на място, усещаш се с хора, откриваш нови места. И, Господи, това събужда доста стари спомени. Но така разбрах нещо. Продължавай да дърпиш. Човек трябва да бъде в съвършено физическо и душевно състояние, за да победи. Съвършено. Хайде, давай. Давай. Още веднъж. Хайде. Точно така, продължавай. Хайде, пази си главата. Учих на всичко, което знам. Само да посмея да не спечеля. 25, 26, 27, 27, 27. Хайде, давай. Достатъчно, достатъчно. Добре дошъл, приятелю. Виждам, че си довел нещо с теб.
Аз съм негов менеджер. И мой приятел. Твърде добър боец си, господин Тандърбърд, за да се занимаваш с цъкати нещастници. Не, ако искаш да се биеш за добри пари, предложението ми още важи. Съжалявам, имам други планове. Приключваме с залагането. Приключваме с залагането. Пет. 10, 15, 20, 25 хиляди, приятелю. Си добре. Няма защо да се страхуваш за това. Трябва само да приложиш наученото. Използвай всичко, което си научил. Дръж се на страна от него. Не можеш да го надвиеш със сила. Отдели го и отскачи. Погледни ме. Не използвай едно и също нещо два пъти. Объркай го. Той е тъп. Голям е, но е тъп. Ти си умен. Подготвен си добре. Няма от какво да се страхуваш. Хайде, време е. Почивка! Дай да видя ръката. Изглежда е счупена. Добре ли си? Погледни ме. Добре, справиш се чудесно, чудесно. Не знам какво му е на ръката, но къде е счупил, ти си в изгодна позиция. Изплюй. Нека ти кажа нещо. Защитавай се добре и всичко ще бъде наред. Подготвен си добре. Справиш се чудесно.
Готов си. Кажи си, че трябва да го победиш и това ще стане. И ще стане. Време е. Никой да не мърда. Отмъкнаха парите. Хайде, мърдай. Полковник Морено. Страшно съжалявам за тази ужасна грешка. Обещавам ви, че виновният ще бъде наказан. Това няма да реши кой е победителя. Не, но поне никой не си губи парите. И това е важното, нали, капитане? Господин Венс? Предполагам, всичко е наред, капитане. Това беше неприятна грешка, господин Венс. Не открихме никакви доказателства за хазарт. Добра реплика. Харесва ми. Използвай я. Чудесна работа, Дългадо. Благодаря ви, господин Венс. Не открихме никакви доказателства за хазарт, така че сте свободни. Свободни сте. Не мога да повярвам за снощи. Ти ще да победиш. Така ли? Както се биеш, ще да победиш. Можеш да се биеш с когото си поискаш. Отивам да видя Венс. Не. Нека се махнем от това смърдливо градче. По пътя може да направим няколко мача. Откажи се от това, Панчи. Чуй ме. Не ти трябва да се забъркаш с Венс. Той е опасен. Не можеш да спечелиш от него. Ще видим. Добре дошли в моята хасиенда, приятели. Искате ли да закусите? Риба, докарана от Тихия океан преди по-малко от час. Това е древен обичай. Знаеш, имахме купон в местния участък. Жалко, че не можа да дойдеш. Да, имах късмет, измъкнах се на време. Истинско престъпление, че прекратиха мача. Добър бой беше. Наравно, бих казал. Какво стана с парите? Разбираш ли, приятелю, полицаите тук си изкарват може би около $50 на седмица. Страхувам се, че им е било трудно да устоят на изкушението. Предлагам да отпишеш парите като загуба в бизнеса. Искам само това, което ми се полага. Честно. Честно. Знаеш ли какво, Ти Джей? Ела с друг залог и ще поговорим за още един матч. Не мисля така. И какво предлагаш? Предлагам да говориш с полицията и да ги притиснеш. Моята работа е с теб. Не ме заплашвай, приятелю. Не съм човек, когато би искал за свой враг. Остави ми нещо, за което да помисля. Ако не си бях чупил ръката, ти не би останал жив. Имал съм късмет. Хелън, добре ли поплува? Панчи и приятелят му си тръгват.
Изпрати ги, ако обичаш. Преди да си тръгнете, може би ще искате да ви покажа някои по-интересни неща от колекцията, от произведения на изкуството. Не, благодаря. Видях достатъчно. Казва, че изкуството е като любовник. Колкото повече негови тайни знаеш, толкова повече го цениш и го разбираш. Това тук. Това е индийската богиня на плодородието. Легендите разказват, че девственица бивала представена на воин, който я отвеждал да я научи на тайните на любовта. Мислих, че са принасили девствениците в жертва на боговете си. Вадили им сърцата, нещо такова. Но това е тайната. Венс има колекция от стари коли. Тази е моята любимка. Старите коли крият толкова тайни. Това нещо също има какво да разкаже. Не можеш да направиш нищо. Не можеш. Венс контролира всичко. Благодаря ти за екскурзията. Беше ми приятно да се запознаем. Страхотна си. Благодаря. Господи, той лъже, мами. Не ти трябва да имаш работа с него. Какво ще кажеш този път ние да го надхитрим? Знаеш ли, не е моя работа. Не трябва да отговаряш, ако не искаш. Но все пак, защо Райно? Защо точно него? Защо него? Имам си причина. Здравейте, Грингос! Какво неочаквано удоволствие! Стига глупости, Делгадо. Казвай какво имаш да казваш и не остави на мира. Поне покажи малко уважение към закона. Прилича на тази, дето е била открадната по време на мача. Не се опитвай да не лепнеш фалшиво обвинение. Арестувайте ги. Всички знаят, че Вен сте дърпа конците. Дори не можах да се довърша бирата. Мириши ми на клопка. Кажи на Венс да не си праща момчето за всичко да му върши работата. И си гледай твоята работа. Лъжкиня. Както казват, ако вземеш курва от Бордея, тя пак ще се върне там. Кажи ми. Кажи ми. Ела тук. Моля те. Моля те, не дей. Венс, моля те. Гадна кучка. Венс? Той разбра за чантата с парите. Венс е луд, Ти Джей.
Никога не съм го виждала такъв. Ще тръгна с теб. Можем да си помогнем един на друг, Ти-Джей. Точно сега не ми трябва осложнение. На мен също. Полицай. Не бъди глупак. Не искаш да умреш, нали? А ние не искаме да те убием. Добре дошъл в затвора Кастанеда. Към много от вас светът навън е бил жесток. Тук ще намерите дом. Някои от вас са стари приятели. Други съдбата ги довежда тук за пръв път. Моите правила са прости. Докато сте тук, вие сте моя собственост. Работите и аз ви храня. Бягството е кражба на моя собственост. Сега искам да видите какво става с такъв крадец. Ще видите един бой. Но всяко състезание трябва да има награда. Твоята награда е свободата ти. Моля ви, не дейте. Тишина. Изправи се в последната си битка като мъж.
Не дейте! Не, моля ви! Не дейте, моля ви! Беше убил две момиченца. Отнело му три дена. И много му харесало. Сега той е свободен. Прекрасен е, нали? Първото месо, което опитвам от месец насам. Повярвай, въобще не е лесно да се ловят. От това става хубаво ядене. Искаш ли да закусиш? Не, благодаря. Не съм гладен. Дяволите. Време е да платим дълга си към обществото. Хайде. Лаванте се! Уема се! Уема се! Камине! Гарсонес! Уемате! Уемате пара я! Рапидо! Камине! Камине! Здравей, как си? Прекрасно е това канарче, нали? Дай ми пилето. Да се разберем. Дай ми пилето, аз ще ти оставя сладура. Пилето не е мое. Тогава ще трябва да го взема. Мърдайте! Пази се. Тук в мините стават злополуки. Не се безпокой за сладура си. Той е добре. Thank you.
Send them to the hall. Пърнете го в карцера. Ти си смел боец. Just beyond the walls. Извън стените, недалеч от затвора, има една арена. Тайно място. Стои там от древността. Войните инка са се биели там. Победителят печелил уважението на всички и се наслаждавал на всички удоволствия на живота. Виждал съм те да се биеш и вярвам, че си такъв воин. За мен ще бъде чест да те представим. Аз ще вложа парите си. А ти и умруците си. Не, благодаря. Отдавна очаквам тази възможност. Мога да ти осигуря живот, изпълнен с удоволствие. Като билет за излизане от тук? Не, не, приятелю. Ако си свободен, вече няма да си моя собственост. Значи, докато ти нося пари, ще ме държиш тук. Звучи толкова жестоко. Аз просто предлагам да си помогнем взаимно. Отказвам се. Имам работа навън. С Венс и Райно ли? Те са свине. Заради тях си тук. Може би аз ще мога да ти помогна. Аз също имам работа с Венс и Райно. Заедно сме силни. Благодаря, не става. Не смятам дълго да се задържам тук. Ти-Джей? Може би ще размислиш. Мога да направя живота ти тук много неприятен. И кой знае, може би ще останеш тук по-дълго, отколкото предполагаш. Не мисля така. Ще видим. Ще видим. Може би си размислил. Би могъл да победиш Райно. Ти-Джей? Аз промених мнението си. Запълни отново дупката.
Ще се видим пак. Ти-Джей! Какво са ти направили? Нищо, с което да не мога да се справя. Седни. Морено иска да те накарам да се биеш. Ще ти облегчи живота. Ако започна да му нося пари, никога няма да изляза от тук. Да. Искаш ли да пинеш? Ще ти се удрази, добре? И ти не излежиш много добре. Вен се е погрижил. Не мога да намеря работа, квартира. Нищо не мога да намеря. Съжалявам да го чуя. Най-голяма работа. Нищо, с което да не мога да се справя. Те не знаят с кога си имат работа. Виждам, че не оценяваш привилегиите си. Посещенията са привилегия, която не си заслужил. Не ме мисли мен. Отдавна си грижа сам за себе си. Ей, какво правите? Знаеш ли какво е това? Знаеш ли какво е това? 6 месеца в болницата. А това? Сигурна смърт. Панчи! Панчи! Да не направиш някоя глупост. Не, ти, Джей. Още имам огъня тук вътре. Ще те накарам да се гордееш с мен. Ще се гордееш. Чувството ми за достоинство страда, като гледам мъж, като те понижаван. Може би няколко дни в мините ще ти променят мнението. Сега знам, че ще умра тук. Да. Тук ще бъде моят край. Но ти, може би, имаш други планове. Ела. Искам да ти покажа нещо. Помогни ми. Къде води? Изостави ни шахти преди много години. Но не е безопасно. Въобще не е безопасно. Води до стар изход. Мардей, по-бързо! Ей, Лопес! Дай ми тот пиньо! Птичката е мъртва. Да се махаме от тук. Давай! Добре, успех, приятелю.
hacerlo bien. Диджей, можеш да получиш богатство и уважение. Панчи, моля те, не прави това. Те ще те убият. Знаеш, че ще те убият. Да ме убият? Те не могат да ме убият. Не могат да ми причинят повече болка. Не могат. Панчи, ако ме обичаш, няма да направиш това. Панчи, чакай. Имам нужда от теб. Обичам те, Хелън. Чакай. Гледай ти, гледай ти. Кой е дошъл? Шампиона. Мислиш, че можеш да се отнасяш така с хората, Венс? Не можеш. Ти си лайно. Това беше една от любимите ми ризи, Панчи. Не е голяма загуба. Нека видим, що за човек си наистина, Панчи. Харесва ли ти? Прекрати това. Прекрати го. Венс. Венс, моля те, пръстени. Ти си луд. Ти си луд. Пръстени. Панчи, Венс. Панчи. Венс, моля те. Спри го, моля те. А това е за твоето приятелче, Тандърбърд. Райно, Райно. Дано се пържиш в ада за това. Какъв безславен край.
такава загуба. Обеща награда за победителя. Наградата на свободата. Искам да знам дали той е човек на честа. Мъж, който държи на думата си. Ти си свободен човек. Свободен да следваш съдбата си. Панчи! Наранен е. Много е зле. Тиджей е тук. Тиджей.
Внимавай с гърдите му. Той отразява всеки удар с гърдите си. Добре, добре. Едва не го победих. Знам. Казвам се Хари. Можех да го победя. Но го оставих. За теб. Съсипи го, братко. Обичам те, диджей. И аз те обичам, Хари. Нямаше никакъв шанс. Беше пиян. Това вече няма значение. Не, има. Има голямо значение. Двама археолози искат да намерят черепа на Симон Боливар. Един идва при тях и казва: черепа на Симон Боливар е у мен. Единият археолог казва: аз си мислих, че черепа на Боливар още не е намерен. А другият казва: да, но това е черепа на Симон Боливар като малък. Изненадан си да ме видиш. Нямаше те известно време и помислих, че... Бях заминал. Но се върнах. Добре си обработил Панчи. Панчи беше пиян. Сам си го търсеше. Така ли? Защо не опиташ с мен? Приятелю, това звучи като заплаха. Капитане, не е ли твое задължение да защитаваш мирните граждани? Много си як, приятелю. Но ми харесва разпределението на силите. На мен също. Всъщност много ми харесва. Седнете, господа. Моля. Морено. Знам на кого да заложа. Разбира се, харесваше ми положението и преди, когато бяхме толкова грубо прекъснати. Но това е минало. Радвам се, че можем да се срещнем всички тук и да уредим залога. Какво предлагаш, Морено? Тази вечер, в 9. Мисля, че може да се уреди. На същото място. И този път не искам никакви прекъсвания. Тази вечер, 9 часа. Не закъснявай. Ще се видим там. Внимавай!
Махни се от него, за Бога! Махни се! Точно така. Точно така. Давай. Давай. Почивка, почивка. Господи, Райно! Какво ти става? Размърдай си мозъка. Не се разтакавай с него. Може да го свалиш само с един удар. Хайде, Райно, ела тук. Ела тук. Хайде, Райно. Беше чудесно, чудесно беше. Ще се откажа. Мисля, че е свършено с теб. Ще го убия. Ще го убия. Ти си в чудесно физическо състояние. Не повтаряй два пъти едно и също. Не се опитвай да го надвиеш с сила. Той е голям, но е тъп. Върви го, довърши, братко. Довърши го. Време е. Райно, той е далеч от него.
Ще се погрижа да свършиш като секатия си, приятел. Това беше за Панчи. Райно! С Райно е свършено. С теб също. Остави го на мен. Ще е голямо удоволствие. Дял от печалбата. Ако пак дойдеш насам, не забравяй да ми се обадиш. Радвам се да те видя. И аз теб. Погрежи се на гроба на Панчи винаги да има цветя. Добре. Пази се. Thank you.